се сеща за Петата, дето разказала ни вид за педераса, дето се пробва да ограби една банка. Горе ръцете! Не става, не става и той с дългата коса! И той, не става, ще пробвам пак. Горе ръцете всички на земята! Не става. Ще импровизирам. И се зеща за това. Той дали с дълга коса и много му отива това да се прави на педерас. Само. Не стави, само. И тя ми го разказва в автобуса. Представиш ли си какво стана? Мързиш ми за цигарата? А не ти е падна.